Вие отново сте с YouTube канала на Иво Бенов Англинг. След многото въпроси и многото съобщения, които получих от вас в Facebook и в YouTube канала си, реших да направя поредица от видеа за риболов на фидер. Ще започна от А до Я. Значи ще ви покажа основните неща, примерно, които трябва да знаете. Каква въдица да се вземете, каква макара, какво влакно, за какви риби, какви поводи се използват, кой номер куки, кой номер влакна. Абсолютно всичко ще ви го покажа в тези епизоди. Надявам се да помогна на всички начинаещи. В днешното видео искам да ви покажа каква въдица да си изберете, каква макара и какво влакно използвам. И дали много от вас ме попитаха дали е нужен да използвам, дали е нужен шок лидера да се използва. Ще ви кажа кога трябва да се използва шок лидер и кога не трябва да се използва шок лидер. Така, нека да започнем. Първо с въдицата. И макарата днес съм си взел въдица на Preston Supera SL, която е за платики, червеноперки. Уникална въдица, много е добра, с много чувствителни върхове, с 3 върха е, 0,5 ос, 0,75 ос и 1 ос. Макарата е пак на същата марка, Preston Centris 420 с плетено влакно, пак на Preston 0,08 ми е плетеното влакно. Така, пръчката, дължината на въдицата е 11 фута. За 11 футова въдица съм си избрал 420. Това е номера на макарата. Казвам на всички, които искате да си купите фидери, не взимайте по-малки макари от това. По-малките макари не са за фидер, по-малките макари са за плувки и така нататък. Значи от 4000 нагоре може да почнете за макарите. Използвам плетено влакно. Някой от вас ще попитат защо плетено влакно. Плетеното влакно го използвам, защото по този начин ми се регистрират по-добре калванетата, по-бързо ги виждам на връхчето на фидера и по-бързо работя. Докато ако може също да се използва монофил, не казвам, че не може и монофил да се използва, но гледайте, ако слагате монофил, да не е много разтеглив. Да не се разтяга много и да може да ви, както казвам, да ви чета тези калванета. Но пак предпочитам да е плетено влакно, понеже тук е доста дълбоко, 7-8 метра дълбочина и калванетата да ми са по-бързи, по-рязки и повече да ги виждам. Така, какви връхчета да използваме за фидер риболова? Когато е тихо, когато няма вълни, когато няма вятър, пориви, можете да използвате 0,5 ос. Това ще каже, че по-финните, по-малките калванета ще може да ги виждате. А когато вече духа вятър и времето не е много приятно, може да минете и до 1 ос. С тази въдица 1 ос пак ще виждате калванета във вятъра. Това ви е достатъчно. Ако имате някакви въпроси, знаете, може да пишете отдолу под видеото. Ще ви бъде отговорено, както на всички съм отговарял. Сега да минем към шок лидера. Шок лидер използвам. Използвам шок лидер, но не използвам много дебел монофил за шок лидер. Използвам в момента, с който съм, е 0,22. Защото водачите на самата въдица ми са много малки и когато направя възела, не минава през водачите. И не искам да имам много тяга на водачите, затова използвам 22, а 22 е достатъчно, понеже фащам на 15 метра дистанция. Използвате по-тънко влакно, когато не фърляте на дистанция. А вече има много рибари, които гонят дистанция над 100 метра, над 120 метра, има рибари, които фърлят. Тогава вече минавате на по-дебелите влакна, сигурно може да се стигне до 0,30. Но това е друга тема на разговор. Сега говорим за риболова на късо. Тъй, това е за шок лидера, това мисля, че е достатъчно и за влакното. Друго какво да ви кажа, мисля, първата стъпка, която да ви покаже как да замятате правилно фидера. Много от вас не казвам, че не знаят, сигурно знаят, но моят начин може да ви е много по-полезен и да не се чупят много връхчета, понеже те са много
много финни, много нежни и се чупят много лесно. Сега ще ви покажа моят начин как да захвърляме и после ще ви покажа как да си примерим дълбочината на определеното място, на което искаме да хвърляме. Нека да пристъпим към показа. Като виждате, от уловото до върха на въдицата има горе-долу около 1 метър. Това е правилният начин за захвърляне. Трябва да имате разстояние между върха и уловото. Поне минимум 1 метър, за да може да хвърляте правилно. Метър и 20 е идеалното разстояние. Ако сте левичари, обратно, правите така. Но аз съм десничар, дясната ръка ми е водещата ръка. Тази е задължително тук отдолу на края на дръжката. И правим следното нещо. С тази дясната ръка насочваме въдицата, където искаме да хвърлим. Заставаме правилно, вземаме полза на бокса, на стола, така не се хвърля настрани. Трябва да се седнали прави, тази тук отзаде и трябва да се получи следното нещо. Тази ръка е водеща, а с тази ръка давате сила за изхвърлянето. Значи от тук така не свърляте с тази ръка, правите следното нещо и спирате. Тук трябва да спрете отпреди да не ви се клати. Това е за правилното замятане. За точното замятане, както казах, сядате, набелязвате се от срещна дистанция и всичко става с практика. Малко практика и се научите да хвърляте точно. Така, сега, както ви казах, ще се примерим дъното. Какво правим? Захвърляме, когато падне уловото във водата, почваме да броим последния начин. 1 Мисисипи, 2 Мисисипи, 3 Мисисипи, 4 Мисисипи и когато пропада, връхчето е свито. Когато падне на дъното уловото, връхчето се изправя. И докъдето сте стигнали с броенето, това означава на 30 грама улово, казва, че пропада в секунда с 1 метър. Това означава, ако примерно спрете на 3 Мисисипи, е 3 метра дълбочина. Ако спрете на 4 Мисисипи, е 4 метра дълбочина. 5 Мисисипи е 5 метра дълбочина. За да го проверите, заклипсате отзаде, на всяка макара има клипса. Заклипсате, това ви е правилната дистанция, примерно 15-16 метра. На 15 метра пак хвърляте по същия начин и пробвате пак. 1 Мисисипи, 2 Мисисипи, докато се уверите, че е правилната дълбочина. Надявам се да съм ви бил полезен в това видео. Пръстчета нагоре, пръстчета надолу. Който е харесал да се абонира. И както казваме тук в Ирландия, Tidelines.